И аз искам да ви кажа, че това е един от хората, които ме накара да бъда много благословен тук в София. Бог ме заобиколи от абсолютни скъпоценни камъни, които трябваше да открия. Това са конгломерати. Един го откри в модерно предградие, втория го откри в Герман, третия го откри в Кремиковци, четвъртия сам се откри, той сам се предаде. Но ви казвам, намерил ли си добър приятел, голямо нещо се направи. И аз благодаря на Бога за този човек и го благославям да продължава да бъде искрен, да продължава да плаче, да продължава да се смее и да се труди искрено за Божията нива. Алелуя. Истина. Ние четиримата сме като четирите ветрища на земята. Бог да ви благослови всички, поздравявам ви всичките в името на нашия Господ Исус Христос. Като видях, че църквата е пълна с народ, сърцето ми се зарадва много. Затова поздравявам цялата църква. Бог да ви благослови. Искам да поздравя моя брат Стефан с два стиха от Библията. Единият стих от Библията казва така: никой не може да вземе нищо върху себе си, ако не му е дадено отгоре. Аз потвърждавам с сърцето си, че наистина този човек му е дадено да бъде Божий служител. Видях този план в него, когато говори за Господа, че има ревност за Господа. Видях и поведението, и характерът му. И сега, когато говоря, чувствам Божието присъствие за тебе. Няма да плача, брат Наско вика, няма да плача. А мен ми се плаче сега за тебе, пак ще раздържа. Това означава, че Бог ме посещава, потвърждава думите ми, защото аз някой път човек мисли, че едно, пък примерно не е. Но Бог, аз го знам, аз съм убеден, че е така. Искам да те поздравя с другия стих от Библията, който е в първи псалом. Чети го постоянно първия псалом. Четете го и вие. И там се казва: ако искаш да имаш добър успех, тази книга, Библията, да не се отдалечава от тебе, от устата ти. Ден и нощ да се получаваш от нея. И тогава ще имаш добър успех и напредък. Слава на Господа. Бог да ви благослови този стих и за всички вас, не само за